Добър вечер, започва денят на ЕР. Днес почитаме апостола на свободата, 151 години от неговата гибел. Думите му, времето е в нас и ние сме във времето, то нас обръща и ние него обръщаме. Звучат актуално и към този момент. Поклон. Ето и акцентите от тази вечер. Игрите на властта, кой е готов да плати цената на ротацията. Говорят Георги Кирияков и Юли Павлов и още. Ще бъде ли осветлено зад кулисието в България, питаме Славчо Велков. Парите за армията и отбраната растат, как България ще се справи с разходите. Коментар на доцент Милен Михов от ВМРО. А на финала какво стана ясно от Мюнхенската конференция по сигурността, анализ на международния секретар на Има такъв народ, Димитър Гърде, време е да започваме. Игрите на властта. Кой е готов да плати цената на ротацията? Говорят Георги Кирияков и Юли Павлов. Добър вечер, господа, добър и добре вечер. Дошли. Добър вечер. Първо, ще станем ли свидетели на така прословутата ротация? И в момента на какво ставаме свидетели? На извиване на ръце ли? Господин Павлов, първо към вас. Ами, аз съм убеден, че ротацията ще се състои. Дали точно на 6 март. Ясно стана, че няма да стане точно тогава. Тогава ще бъде подадена оставката на академик Денков, както той заяви. И след това ще се завърти парламентарната процедура. Но това забавяне не е съществено. Това, което наблюдаваме в момента, е продължаващата предизборна борба, която не е спирала от много време насам. Независимо, че изборите свършиха, че състави правителството, предизборните сблъсъци продължиха заради местните избори, сега продължават заради европейските избори. Така че и двете основни компоненти на некоалицията правят всичко възможно, за да поддържат жив тонуса на своите твърди ядра. Господин Кирияков, съгласни ли сте? Това, което виждаме, е предизборна битка, защото тогава им е толкова важен този пост. Външно министерство. Така че и сега чухме от Венко Сабрутев, цитирам, препъни камък и какво значи ротация. Продължавам с цитата, това е смяна на поста на министър-председателя и на вице-премиера, който също е и външен министър. Така го разглеждат. Анонсът беше важен, който направихте, кой ще плати цената. За съжаление, аз наблюдавам едно видимо вглъбяване, вглеждане в властовия пъп на управляващите, на тази конфигурация парламентарна. Това вглъбяване в този властови пъп обаче пренебрегва един важен фактор в цялостната политика или в цялостната властова конфигурация, и това е хората. Няма ги в тези препирни, в тези предизборни, както Юли правилно каза, в тази предизборна ситуация, поредната предизборна ситуация, в която управляват. Всеки действа от гледна точка на това какви избиратели може да привлече или какви интереси на избиратели може да засегне. А не да управлява оперативно държава, която не е в много леко състояние. И економическо, и финансово, и социално, и включително и политическо. И Европа те се обвиняват непрекъснато в корупцията. Затова казвам, че се вглеждат в пъповете си, в властовите си пъпове и не виждат по-далече от носа си. Това е тезата, която се опитам да представя. И въпреки обвиненията, обаче ротация ще има и този кабинет ще продължи защото да работи. Защото пак всичко опира, всичко е фокусирано върху интереса на отделните политически играчи, а не върху обществото. Ето и днес за пореден път Делян Добрев ги обвини в едни милиарди давани за режима на Путин. Тази игра я гледаме отделно преди всеки избор. Отделно те го нарекоха дидофактурата и така нататък. Тази игра се играе от началото на този кабинет. Тази игра се играеше и по време на кампанията. Тази игра се играеше и предишни кампании. Само че сега разликата е, че се стигна до съставяне на някакво правителство от зор, от немай къде. И това правителство трябва да съществува поради причините, които сме говорили многократно и тук с вас. Те са свързани с една продължаваща от зор, перманентна от немай къде ли от външна за ръка?
не винаги е от външна за ръка. Има си и вътрешни фактори. Не може само на външни фактори да, значи да се уповаваме, когато говорим и когато анализираме това, което се случва в българската политика. Тук си има, разбира се, и народопсихология. Тук си има и вътрешни такива динамики, които трябва да бъдат отчитани. Разбира се, че има някаква форма на консултация с външни фактори, включително за външни министри. Това ще го говорим вероятно. Това с посолството ли е? Тази така нарещено посолство, но тези консултации са се правили от други партии в други посолства. Сега това е тъжната истина за България. Не може да се мине, България не знам защо, разбира се, не може да се мине без консултации с външни фактори. И се пренебрегва друг важен фактор, това е Европа и нашето членство в Европейския съюз. Защо да няма консултации в рамките на Европейския съюз? Защо трябва задължително да се ходи на Козик или да се ходи срещу парк хотел Москва? Какво може ли се ходи там, кажат? Господин Павлов? От някои партии се ходи там, да. Защото не ги канат на Козяк и те какво им остава? Руското посолство. Да. Но, вижте, факторите да си има правителство, те са общи интереси и на участващите в правителството, независимо от скандалите, и на международните ни партньори, както на европейските, така и на американските. Също така е интересът на хората. Значи 50% средно някъде не искат предсрочни избори. А някои от партиите дали са готови и дали искат предсрочни избори? Кой би спечелил от един предсрочен вот? Не, никой. Това е другия фактор. Но 50% не искат предсрочни избори, само около 30% искат. Значи мнението на хората е горе-долу ясно. А партиите са още по-добре информирани. Те знаят, че нищо няма да се промени. Така че ще трябва отново да преговарят, за да направят същата сглобка. Друга не е възможна, по ред причини. Друго мнозинство не е възможно. Така че поради тази причина, след известни театрални сблъсъци, ротацията ще се случи. Трети човек ли ще видим на поста според вас, външен министър? Ами, упорито наистина се въртят две имена в пространството. Да, това наистина зависи от консултации не само с американските партньори, но и с европейските. В крайна сметка, точно по завършен министър, това е задължително. Той трябва да бъде добре прият и познат и в Европейския съюз, и в Съединените щати. Така че това е задължително. Да, въртят се имена, но нека да не спекулираме. Ще се намери някакво решение. Един от проблемите, ние сме го коментирали и друг път, че няма, както няма достатъчно ясно споразумение за управление, айде да не го наричаме коалиционно споразумение, както няма ясно споразумение за управление, така няма и ясно споразумение как да стане ротацията. Това, което е договорено, е само, че премиер и вице-премиер си сменят местата и че Николай Денков става образователен министър. Той е подписан. Той сега, да, той сега не ще това. А защо не иска да е образователен министър? Защото няма официално споразумение между партиите. Има джентълменско споразумение и някакво формално споразумение за такъв тип ротация и нищо повече, което не е никаква ротация и не е никакво споразумение. Трябваше да има ясно разписано. Това сме го казвали 1000 пъти. Мен ми изсъхна устата вече да го говоря това нещо. Трябваше да има ясно разписано. Да, да, това сме говорили и ти, и аз сме го казвали. Добре, тогава трети човек еднакво близък и до ППДБ и до ГЕРБ-СДС. Защо да не е еднакво далечен? Защо трябва да е еднакво близък? Примерно. Обикновено са близки тези, да, които са на определени постове. Да, в случая ще бъде еднакво близък. Не знам кой ще е. И това не е много добре да се спекулира кой ще бъде външен министър. Остава един месец. Би трябвало да са ясни имената на тези хора. Защото трябва да има яснота за това каква политика ще водят тези хора. Те първа Мария Габриел ще разговаря с всеки един министър. След това ще се срещат с Денков. И ще решат кой и ще остава двамата, и кой ще пред си ходи. И вероятно. Така. Което ще е след 6 март при всяко едно положение. Ще се консултира това всичко с некоалиционните непартньори. И... А защо отричат ролята на ДПС, особено от Продължаваме промяната? Не е удобно. Разбирате, че имаше едни протести, особено Продължаваме промяната, Демократична България, които заклеймяваха години наред. И това беше архиврага им, ДПС и Делян Пеевски.
И сега изведнъж те го приемат като равноправен партньор. Нямаше да го пускат в Народното партньор. Събрание да припомним тези думи. Включително и това, да не говорим, че се припомнят много такива изказвания на Христо Иванов през годините, че няма в никакъв случай да направи коалиция с ГЕРБ, че ДПС наистина е архиврагът, то е проклятието на България още от времето на Иван Костов, нали, да се върнем още по-назад към основите на този процес, на заклеймяване на ДПС и на Делян Пеевски, разбира се, в частност последните 11 години. А той сега е своеобразен говорител на тази некоалиция. Ами трябваше да го приемат отдавна това нещо. Разбира се, не говоря, че трябваше протести да приемат, например, Делян Пеевски да стане председател на ДАНС, но трябва да приемат един безспорен факт. ДПС е легитимна партия, и която има правото да определя собствените си говорители, собствените си кандидати за народни представители и тези, които ще водят някакви преговори, ако бъдат допуснати, или които ще бъдат основните говорители по някакви теми. Господин Павлов, и към вас това този въпрос. Това трябва да се допусне. Защо отричат ролята на ДПС? Заради това, с което започнахме, защото предстоят се още избори. И заради въпроса, който поставихте още в въведението на... Кой е готов да плати цената на ротацията, това попитах. В крайна сметка, виждаме, че продължаваме промяната Демократична България, платиха по-голямата част от цената. Всички... изследвания, нашите включително, показват, че ГЕРБ са загубили, може би, процент и половина от вота, който възнамерява да се даде за тях, докато продължаваме промяната Демократична България са загубили 6-7%. Това вече е платена цената и сега те се опитват да не платят още нова, по-голяма цена. И вероятно няма да платят, тъй като виждаме, че подкрепата за управлението е доста по-голяма сред симпатизантите на продължаване на промяната Демократична България. Там над 80% подкрепят управлението. Тези, които не подкрепят, те вече са се отдръпнали и казват, че няма да гласуват. При ГЕРБ хората не са се отдръпнали, подкрепата за правителството е по-малка, около 50%. Има недоволни, има мърбори, но те се надяват след ротацията да се... така побалансират. Добре, нещата. Ако изборите покажат срив на продължаваме промяната Демократична България, това може ли да накара Борисов да поиска преформатиране, да поиска повече хора на ГЕРБ СДС по министерски кресла? На Борисов нищо не му трябва, за да поиска преформатиране. Той може да го поиска и така. Това е ясно. Но мога да ви уверя, че срив няма да има. Пак казвам, по-голямата част от цената вече е платена. На изборите за Европейски парламент гласуват само твърдите избиратели, даже не целите. Те ще се запазят и аз от сега мога да направя прогноза, че ГЕРБ ще имат 5 евродепутати, продължаваме промяната 4, ДПС и Възраждане по 3, БСП 2. С по един може да мръдне, но и да мръдне с един някой от тези сили. Добре, това не е срив. Това не е срив. Изборите, европейските такива, няма да доведат до едно преформатиране, господин Кирияков. Трябва да има перспектива след тези избори, ако има различни резултати. ГЕРБ трябва да има перспектива и тя е свързана с възможността да се състави правителство след едни пресрочни парламентарни избори. Ако ГЕРБ не вижда възможност да състави правителство между две партии, примерно ГЕРБ и ДПС, без участието на трета партия, в случая продължаване промяната на Демократична България, няма как да направи такива предсрочни избори, независимо от резултата на ППДБ. Там ще трябва да прави много сложни избори, ако прецени, че ще тръгне при някакъв различен резултат на европейските избори, ако прецени, че трябва да тръгне в посока предсрочни избори. Едно паметно изказване от миналата седмица на Кирил Петков, че зад колисието стои на първия ред на Народното събрание. Това не е паметно. А какво е? Изобщо не е паметно изказване. Това е, меко казано, огромна грешка мисловна. Ама мисловна грешка ли е или...
Не вярвам да го е направил умишлено, защото е разсъждавал в рамките на два дни преди да каже такова нещо. А това било бившето задкулисие, да допълним. Което обаче е на първия ред, нали, сега и вече не е задкулисие. Нали, Това, което направихме, е, че сложихме задкулисието, бившето задкулисие на първия ред на Народното събрание. То си беше на първия ред. Даже това задкулисие, което те го определяха дълги години, беше в Министерски съвет. Нали, говорим за Бойко Борисов и 12 годишното му управление. Това задкулисие беше на първия ред, винаги е било ДПС. Но благодарение на тях е бивше задкулисие. Добре, щом така е преценил да го каже, нямам какво да кажа по този въпрос. Вижте сега, техните пиар гафове е трудно да се преброят. Дори и смешката най-оказа, която не я разбрахме ли? Еми, да, пощете и това. Но за мен лично най-големия гаф беше това, което каза Николай Денков. Тоест, той си каза това, което мислеше, да е, че външния министър трябва да е пост, от който да се чува гласа на Продължаваме промяната по Европа и по света. Било им важно, за да има ли излъз навън да продължим това, с тези това, реплики? Е, просто устата на един премиер звучи ужасяващо. Нали? Външната политика не е партийна. Още повече, пък в този случай, точно в областта на външната политика, между ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС няма никакви различия. Така че, нали, тия приказки само... И аз не знам към кого са насочени и какво постигат, но всеки случай постигат обратния ефект. Добре, а тази комисия, която я направиха за нотариуса, тя е за да излезе истината наяве или за да заметат следите? Именно ако се върнем към предишната реплика. Появяват се все повече гласове, които казват, че всъщност точно за това е създадена. За да заметат следите. Да. Чуги от съдия Цариградска. Обикновено знаем, обикновено знаем каква е приказката. Създайте комисия, за да не решите един проблем. Нали? В случая пак е така. Особено времените такива. Да не говорим, че тя е с ограничени правомощия, не може да се ползва с някакви специални информации, които да и се представят, за да могат да ги разглеждат. Те така ли, че не могат и да издават такава информация, следствена тайна и така нататък. Хората, които ще бъдат изслушани там. Комисия в парламента показва се замитане на проблема. Поне до сега винаги е било така. Предполагам, че и тази ще бъде по същия начин. По-скоро да скри, отколкото да покаже. И втори фактор, който тази комисия може да произведе, то е да е част от пазарлъците за нещо друго, което обикновено се случва също. Ето, те първа ще има много пазарлъци, защото има много свободни места. Визирам да, много свободни места има и хора не знам дали има. А, вероятно са си намерили. Господин Павлов, за комисията и вие да кажете. За комисията аз съм на малко по-различно мнение. Значи, първо няма си нужда от комисия, за да се скриват нещата. Защото ако имахме прокуратура, която да работи, нямаше нужда от никаква комисия в Народното събрание. Значи, очевидно тук има едно разбиране както у обществото, така и у депутатите, че прокуратурата нищо няма да свърши. Между другото, защо изведнъж сега се разприказваха, след като убиха господин нотариуса, що преди това никой нищо не казваше? Сега изведнъж всички се разприказваха. Казал се, че има много доказателства и спряно производство пък за Пепи Еврото. За Пепи Еврото явно то се говори отдавно, но за нотариуса ние научихме сега, след като го застреля. Значи нищо преди че това не казва. Човек. Че изобщо има. И работил с държавата 20 години. Да, и защо не се говореше преди това? Значи ясно прокуратурата нищо няма да разкрие. А тази комисия, според мене, има за цел да разкрие частично някои неща, които са изгодни на управляването. Ще има бушони, които ще изгорят, така ли, господа? Да, и да се разчистят някакви сметки, да се отправят предупреждения, да, защото за разлика от следствието, тук това е комисия в Народното събрание. Те могат да засекретят някои заседания, могат и да не ги засекретят, могат показанията на свидетелите да станат публични, така че тук могат дозирано да бъде пускана информация и според мен това е целта на комисия. Което също не е много приятно за публиката, която иска да разбере истината, те ще им подават зависимост от техните разбирания за това какво трябва да се подаде и какво не трябва. Да, точно така. И ще спестяват една част от истината, пък ще преподават някаква след като важна за тях. И последната информация. Първо на начално е било отказано да се погледнат телефоните. Нали разбрахте?
И да не го разберем и да го разберем, ако една комисия трябва да разкрие истината, трябва да разкрие цялата истина. 7 дена да по-късно вече има решение за отварянето на телефоните и учудващо 3 липсват. И много други неща липсват. И какво ли не изчезваше през годините, и така и истината не беше разкрита. Тефтерчето, и много други неща. Разбира се. На финала на нашия разговор и очакваме народе с 4 въпросителни. И да с 6, да и с 10. Да е... То звучи все по-актуално. Аз ще се върна на началото на разговора. Това вглеждане в собствените им пъпове на политиците е трагично за държавата. Трагично е за обществото, трагично е за хората. Хората се обезверяват все повече и повече и бягат от политиката заради това недоглеждане, късогледство ли, както и да го нареча, нарека. Аз искам да ви уверя, че след европейските избори нещата ще се нормализират. Тъй като ако както предполагаме... Това извиване на ръце ще спре и тези реплики. Извиването на ръце няма да спре, но няма толкова публично да става. Защото ако както предполагаме повечето анализатори, избори за парламент няма да има и това мнозинство ще изкара мандата до края. Това означава, че тук 2 години и половина няма да има никакви избори. Такъв дълъг период без избори в България не е имало отдавна. Първите избори ще бъдат президентските през 26-та. Така че през лятото не, но есента вероятно ще има и коалиционно споразумение, как ще го нарекат, не знам, но ще се разберат с приоритации, какво се сменя и така така. Само да минат тия избори, нещата ще заспът. Благодаря ви за този разговор. Предстои да разберем. Георги Кирияков и Юли Павлов пред тъдението НЕР. Сега следват реклами, а ви останете с нас.